Добре дошли в Препратиси ин България. Днес ви предлагаме една масивна вила на 3 етажа в село Слаковци, община Бръзник, което се намира само на 45 км от София по главния път през Перник. Имотът е разположен само на 100 метра от центъра на селото, като в същото време е на края му, така че гледката от него не се нарушава от нищо. Сградата е масивна, с стоманобетонни колони и плочи. Строена е през 90-те години. Всички прозорци са с дървени дограми. Имотът е захранен с ток и вода. Канализацията е на септична яма. На първия етаж има кухня, мазе, помещение за баня с туалетна и гараж. На втория етаж с вътрешни стълби, коридор, хол, спалня, тераса. До третия етаж се стига по вътрешното стълбище, на който се намират един коридор, две спални, един килер и една голяма тераса. Дворът е с големина от 1204 квадратни метра. В него има множество овощни дървета. До основната сграда е прилепена една външна пристройка, която представлява лятна кухня за едно помещение, санитарен възел и склад за отоплителни материали. Водата от централния водопровод е изведена на първия етаж, а също и в пристройката и в чешмата на двора. Отделно от това има кладенец. Целият имот е ограден с телена мрежа. Има метална порта на оградата за достъп до гаража. Много добър целогодишен достъп по асфалтирана улица. Селото е живо и спокойно, едно прекрасно място за вашата почивка. Този и още много други качествени и изключително изгодни имоти, препродажба от чуждестранни инвеститори, ще намерите на сайта ни preportisinbulgaria.com.